Да, чува се добре. До тук добре. Хайде да пробваме. Аз съм приготвила презентация, да видим как ще тръгне. Опитай се да я споделиш. Така и сега. Трябва първо да я отворя. Уважаеми колеги, днес имам честа да водя втория семинар по проекта на Кирило-Методиевския научен център Южнославянски кописти и скриптории от 14 век, палеографска атрибуция и онлайн репертуриум. Лектор на днешната лекция ще бъде професор Вася Велинова, която всички добре познавате, а темата на нейната лекция е типологии на славянското писмо от 14 век и идентификация на копистите. Имате думата, професор Велинова. Добър ден на всички. За мен също е и чест и удоволствие да мога да споделя някои свои размисли и наблюдения над книжовната традиция, които от доста време ме вълнуват, и още повече да ги споделя пред една заинтересована, квалифицирана, компетентна и, надявам се, критична аудитория, защото в крайна сметка ние сме в началото на един проект, който се надява да даде и нов поглед върху проблемите и да даде едни позитивни резултати при работата с славянските ръкописи. Предишната лекция, която беше много богата и наситена откъм фактология, което винаги е характерно и за публикациите, и за докладите на професор Елисавета Мусакова, представи индивидуално писачите, които са ни известни по приписки, с техните ръкописи и постави някои проблеми на атрибуцията, на идентификацията по почерци. Така че сега моята задача е до някъде улеснена, тъй като аз стъпвам на една вече позната територия и мога да си позволя да предложа на вашето внимание един модел на развитието на писмата, на типовете кирилско писмо през 14 век. Един опит да се обяснат някои процеси, някои специфични черти на писмената традиция и да предложа една своя интерпретация на това какво се случва през това наистина знаменателно за българската култура столетие. Но разбира се, и в кодикологията и в палеографията, както и в книжовната традиция, които те изследват, никога няма започване от нулата и никога процесите не свършват, за да започнат следващите. Всичко се прелива спонтанно, закономерно в един континуитет, колкото и да е изтъркана тази дума. Тя отразява именно това непрекъснато движение, непрекъснатата динамика на книжовния процес. Ето защо аз ще си позволя да се върна напред за кратко в 13-то столетие. За да представя какво наследява 14 век от предходното столетие и какви тенденции развиват в Търново, вече се утвърждава като културен, политически, духовен център, столица на Второто българско царство. Неговата роля се засилва особено много след възстановяване на Търновската патриаршия през 1235 година. Известно е в различни документи и в приписки, че е титулуван вече като царски град, царев град. Освен това, в редица моменти, особено след падането на Византия и представянето на настаняването на Латинската империя на Балканите, Търново става, както го определя и професор Красимир Станчев, цитирам, главен център на православието на Балканите, което издига реномето, разбира се, на книжовната продукция. А в една от своите публикации, още от миналото столетие, нашия колега Рогов дори открива документи, в които спорадично българският патриарх в Търново е титулуван като вселенски. Разбира се, това са документи от по-късна дата, но колкото и да са условни и колкото да имаме някакви резерви, те отразяват нарасналия авторитет на столицата
И естествено съсредоточаването на главния ресурс от книжовници в нея и развитието, разбира се, на книжовния процес. Какво обаче е интересно, което аз бих искала да, така, да обърна като внимание? Търново, по мнението, разбира се, на редица наши колеги, които са работили преди нас, не е документирано с продукция голяма през 13 век, но 13 век ни оставя една традиция на уставни кодекси от типа на Драгановия Миней, на кодекси, изписани с дребно уставно писмо, както е Боянския псалтир, който съм ви показала тук, с няколко кадри, фрагментите от псалтира от 13 век от Света гора, Радомирово Евангелие, Радомиров псалтир, т.е. 13 век като че ли остава белязан под знака и на ръкописите с тератологична окраса, а както определя в една своя студия нашия колега Божидар Райков, 13 век ни дава особено примери за развитието на така наречените от него народни почерци, т.е. почерци, които в известен смисъл разчупват канона на уставното писмо, но продължават традицията, която е завещана от 10-11 век и всъщност 13-то столетие като че ли е мостът между Първото българско царство и Второто, за да може наистина 14-то да продължи тези основни традиции. Тук съм показала точно такива ръкописи от 13 век, които пазят и уставната традиция и вече бележат и парадигмите за новия тип писмо. Търновското евангелие от 1273 година, датиран ръкопис, един от първите, които се свързват със столицата и по думите на нашия колега Анатолий Турилов, от тази дата, 1273, до Тертеровото евангелие от 1322 година, ние като че ли наблюдаваме един процес на формиране на новия тип писмо, което ще стане така емблема до някъде на търновските скриптории. И фактически тези два ръкописа, ако се така замислим, бележат началната и крайната точка на едни процеси на развитие на кирилското писмо, което ще доведе до тази интересна и разнообразна картина в Търново през 14-то столетие. Приписката на Търновското евангелие, разбира се, е важна, защото тя го локализира, хронологизира. В нея завиждаме и титулуването на цари град Търнов, което ще продължи така и през 14-то столетие. И оттам нататък вече можем да търсим измеренията на, ето и Тертеровото евангелие, за което говорих, на кирилското писмо в едни нови условия. Но преди да пристъпя към това, бих искала да поставя още един въпрос. Кирилското писмо в своята дълголетна традиция се развива непрекъснато в непосредствен контакт с гръцката традиция, която през този период вече произвежда единствено минускулни кодекси, с различните типове писмо, в които се развиват в тази традиция, с различните калиграфски решения на византийските писачи, като се почне 10 век от стила Болете, като се мине през перления шрифт, през типовете писма в гръцка Италия, в континентална Гърция. И всичко това е било познато, това е било пред очите на българските книжовници, които продължават обаче да пишат с уставното кирилско писмо. И в отделни моменти ми се струва, че проявяват интерес именно към едни такива калиграфски елементи, към едни решения, с които да се разнообрази ритъма на устава, който обикновено е в модула на квадрата или правоъгълника, и да се даде някаква по-различна, по-разчупена форма на листа на текстовия блок, което се наблюдава в спорадично през 13 век, обикновено в последните редове или в края на реда, както виждате този триот от 13 век, то от Загреб, от Загребската академия на науките, ни показва удължаването на хастите на Р, на У, на З в долните редове. Такива примери има много из ръкописа, но според мен един от най-интересните в това отношение е Драгановият Миней, който ни показва, виждате каква игра с Р,
с края на реда с ук, който е изписан с един такъв свободен замах в горната си част, с едни заострени краища на еровете, на ятовете. И това са, между другото, калиграфски решения, които се срещат в гръцките ръкописи едно столетие по-рано. Тук виждате х, което е типично повтаря гръцкото хи с такива удължени хасти и дори декорирани с точки, Z отново. Една свобода, която книжовниците явно черпят като чели визуално от това, което им предлага гръцката традиция. Тук съм дала един пример и с известното на всички ви добре познато Банишко Евангелие, за което в своя последен каталог на украсените евангелски богослужебни кодекси в Народната библиотека професор Елисавета Мусакова прави един подробен анализ. Тя анализира както украсата, така и типа писмо, и там съвсем така бегло споменава, че този тип писмо с удължените отвесни хасти, с опита да се точкуват и подчертаят отделни части на буквите, както виждате тук в Н, в Л, в горния край на Д, при Ш, в горните краища. Тя съвсем така мимоходом отбелязва. Вероятно, книжовниците са познавали и гръцки образци. На мен ми се струва, че те наистина са познавали един по-ранен етап на гръцкото писмо, на така нареченото булете, което точно в горните части на буквите прави едни капки като точки с декоративна цел и придава един особен ритъм на текстовия блок. Далеч съм от мисълта да твърдя и да търся преки връзки и директно прехвърляне на едни букви в други. Напротив, писачите винаги са се съобразявали с конструкцията на кирилската буква, но някак си по усет са улавяли естетиката на различните типове писмо, за да ги приложат и да дадат определен облик на своите кодекси. И не бива да забравяме, че подобни ръкописи, за които до тук говоря ви, са единици, те не са групи ръкописи, те не дават някаква стройна, цялостна и дълга във времето традиция, а по-скоро са наистина опити на обиграни писачи, като че ли да придадат по-добра, така, по-интересен, по-красив облик на своите ръкописи. Тази тенденция да се ползват елементи от гръцкото писмо ще продължи и през 14-то столетие. И аз тук ще си позволя да разгледам една архаизираща линия, византинизираща тенденция. Поп Герасимовото писмо като едно от основните явления и като графична редакция на Александрийски минуску и ще завърша с монашеските сборници. Сега, тук не мога да не отбележа, че нашата незабравима колега и наистина авторитет в областта на кирилската палеография Елена Коцева е работила много в сферата на ръкописната продукция на 14-то столетие и тя е автор на няколко класификации на ръкописите от този период, като ги групира по отношение на уставното писмо и по отношение на връзката им с предходните столетия. Самата тя също смята, че 13 век дава основата на едни тенденции, които през 14-тия намират своето истинско развитие. И говори за ръкописи с нисък и с висок устав, като и в двата случая наблюдава отделни византинизирани варианти, а след това говори и, разбира се, за новия устав, който се явява на стилизация в Търново на базата на по-архаичните кодекси. Аз няма да повтарям тук нейната безспорно обоснована и много полезна класификация, а просто искам да направя оговорката, че предлагам един друг поглед с оглед на това как функционално се разграничават типовете писмо и с оглед на това как ние за първи път в Търново наблюдаваме създаването на един модел на писмо именно в ръкописите, които е писал писачът Лавренти и кръга около него, тъй като те наистина се отличават със своето оформление. В този случай, просто стъпвайки на нейната класификация, която безспорно е
една солидна база за работа за по-нататъчни изследвания, ще си позволя да прегрупирам нещата именно от тази гледна точка. Уставните ръкописи, това е една от големите представи, най-представителната група за 14 век, ни връща не към средния и древен устав на 13 век, а към раната на 10 век, ето както изглеждат зографските листове, едни букви, които са едри, източени в височина, повече в модула на правоъгълника, отколкото на квадрата, много елегантни и много така импозантни, както са си вероятно така са изглеждали повечето литургични кодекси от ранната епоха, които повтарят, между другото, редица унциални гръцки кодекси от 10 век, възникнали в континентална Гърция и в, т.е. в периферията, там където по-бавно е навлизал модерният вече в Константинопол Минуску. Ето, разбира се, най-добрият такъв вариант от този нов устав, който нарича, който определя Елена Коцева, който е резултат все пак именно на това обръщане към най-ранната традиция, Лондонското евангелие, където виждате, че почти нямаме такива опити да се наруши текстовия блок и да се правят експерименти с буквите. Ето още един такъв. Това е Томичовия псалтир, другия емблематичен ръкопис, който затвърждава това впечатление. Тук, ето пак Томичовия псалтир, тук може да видите един фрагмент от требник от наскоро публикуваните пергаментни откази от Зограф, едно чудесно издание на нашите колеги, да видим, че отново ръкописи, които са или с богослужебна функция, или поне с богослужебно съдържание, като че ли продължават да се придържат към този тип писмо и вероятно тук зависи, разбира се, и поръчителя, и лицето, за което е предназначен ръкописа, или пък неговата богослужебна функция, защото виждаме, че всички тези, които отговарят на определението висок устав, който носи консервативните черти на 10-11 век, всъщност, по-скоро края на 10-ти, всъщност се повтарят само в богослужебни кодекси. И тук искам да обърна внимание на този изборен апостол от сбирката на Националния исторически музей, който от 70-80-те години на 14 век датиран по воден знак. Един много интересен ръкопис, на който ще се спра накрая, който ни предлага наистина невероятни, така, много интересни моменти на влияние на гръцкото писмо върху кирилицата, макар че е един издържан от край до край в този едър литургичен устав, който познаваме от другите ръкописи. Това е едно изборно евангелие, отново виждаме, като със същото писмо има и друг ръкопис. И другият тип устав, който е характерен и познат от Софийския псалтир и от още един ръкопис, според авторите на каталога на българските средновековни ръкописи в Петербург, в Руската национална библиотека. Това са два кодекса, писани с един тип писмо, които отново са свързани с богослужебната традиция, които показват, че уставът, ето и този ръкопис с богородични канони, които показват тенденцията. Не бих могла да твърдя, че това е категорично, защото ние познаваме все пак фрагментарно традицията. Тенденцията като че ли е представителните ръкописи, съдържащи основните християнски текстове, Евангелие, Апостол, Псалтир и свързаните с богослужението, все пак да и предназначени вероятно за царска или патриаршеска среда, все пак да следват уставната традиция, най-представителната форма на книжовната ни продукция. Тук сега бих искала да обърна внимание на другата немалка вече група ръкописи от кръга на писача Лаврентий. Определям го така, защото в редица публикации вече се вижда, че освен ръкописите, които се атрибуират на този писач, има и редица други и с известни писачи, и неизвестни, които повтарят модата, бих я нарекла, на този кръг, на този книжовен кръг, и които поставят пред нас много сериозни проблеми най-напред с терминологията. Например, един ръкопис като
Ватиканския препис на Манасиевата хроника, който изцяло в тези традиции, се определя тук като изписан с устав, ту с стар устав, литургичен полуустав, търновски устав, което говори за не толкова за разнобой на мнение, като че ли за различни критерии, които се прилагат към определянето на тези ръкописи. И като че ли аз ще си позволя тук, за да не влизам в дискусия за терминологията, която може би трябва да бъде с друга лекция зачетена, просто ще си позволя да говоря именно за ръкописи от кръга на писача Лаврентий, защото въпреки, че са писани от различни писачи, те спазват в различна степен, но отчетливо една обща стилова програма в писмото, която се изразява в използването на доста така специфични, лигатурно изписани букви, Т, Р, Т, В, С, Е, вписани една в друга букви, окръгляне на С, на Е, когато то отразява ютуваното Е, с него, с това се прави разлика между обикновеното и ютуваното, удължаване на храстите на буквите, маниерно изписване на мачтите на Т, на Яд, и това придава вече на писмото една особено раздвиженост, която вероятно е основата то да се определя тук като устав, тук като полуустав. И нещо, което ни връща към темата за 13 век, тук откриваме отново влияние на елементи от гръцкото писмо Феталген. Феталген модата е описана от Херберт Хунгер най-напред в негова публикация от 72 година, но при работата си с ватиканския препис на хрониката на Манаси и от опита си с гръцките и славянски ръкописи, професор Аксиния Джурова е, поне на мен ми известно, че първия специалист, който обърна внимание на тази близост на отделни елементи. Пак повтарям, когато говорим за тези влияния, не смятаме, че се механично прехвърлят типовете писмо, а се заимстват отделни елементи, които за писачите изглеждат интересни, които им позволяват да постигнат един друг ритъм на текста и да го разкрасят, буквално казано. И освен това, плюс писмото, плюс тези общи нагласи на писачите, ръкописите са с окраса близка по стил, която отразява този кърминен стил или негативо-гръцки, широко разпространен в славянска среда, тъй като той наистина е много адаптивен, позволява да се ползва в различни по форма заставки и вероятно това вече комплексно създава една представа за общ облик на ръкописите. Колеги, когато говорим за почерци, когато анализираме работата на отделни писачи и се опитваме да направим атрибуция на анонимни преписи, все пак основното, на което се обръща внимание, е писмото. Но дори и в най-специализираните наблюдения на палеографията и на начина на изписване, комплексният подход към атрибуцията винаги е бил най-полезният и когато се разгледат и уеднаквят, идентифицират основните показатели, винаги се обръща внимание и би следвало да се държи сметка и за цялостното кодикологично оформление на ръкописа, което прави атрибуциите винаги доста по-успешни. Затова съм си позволила тук да включа и този показател за стила, макар че той навлиза в полето на украсата, на художественото оформление на ръкописите, но той е важен кодикологичен белег, който подкрепя често палеографските наблюдения и заключения. Ето как изглежда това писмо Феталген в гръцкия му вариант. Виждате разширяването при епсилон, при тита, удължаване на хастите, на хъна, влизане почти в презред на ламда, и то дава една усещане за окръгленост на целия шрифт. Разбира се, в нашата среда той не е точно така изграден. Тук съм дала началото на Лаврентиевия сборник, където само удължените хасти са част от този особен за мен маниеризъм. Но в този пример, който е образец от хрониката на Манаси, може да видите
И това разширяване на буквата С и вписването на една буква в друга и мачтите на Т, изписването специфичното на Яд. Това разширяване на ето, виждате дори, че има една декоративна точица в хоризонталната черта на буквата ето, тук личи още по-добре. Има пък цели страници в ръкописа, където Ато навсякъде в края на реда се изписва не така както е кирилското, а като гръцката алфа, разширяване от, на изтегляне на хастите и се получава наистина впечатление за по-голяма близост с това писмо. Това е известната погодинска лествица. Просто тук съм подбрала не всички, разбира се, но някои от ръкописите, това е Евангелието Зограф 24, в които ние можем да видим общата стилова програма на тази груп. Ето тук виждате също елементи от една по-така маниерна изпълнение. 16-те слова на Григорий Богослов също дават много добри образци, в които виждаме това освобождаване на писане. Даже тук широкото е по правило грешка. Това е едно освобождаване на писача. Ето алфа с А, изписано като алфа епсилон с тази дълга хоризонтална черта. Сякаш писача освобождава модула на правоъгълника и квадрата от устава и като че ли разтваря пътя за проникване и по-широко налагане на полууставното писмо, което позволява много по-свободно и много повече индивидуалност в изпълнението на ръкописа. Виждате на дредното Д с тази качулчица наляво, въобще опит да има повече динамика в писмото за разлика от строгия устав, който имаме в първата група ръкописи. Това е един, за да видите, че наистина е някаква така емблематичност. Това е един фрагмент, разбира се, от Апостол от сбирката на Плевенското читалище Съгласие от 14 веки. Виждате, че той повтаря тези почерци, тази търновския тип почерк, като в него отново се откриват елементи, ето го широкото е с хоризонтална черта, изтеглени хасти на буквите в някои случаи и обаче при него правописът е сръбски. Това не е търновски ръкопис, независимо, че е толкова близък. С благодарност тук съобщавам, че след консултация с професор Анатолий Турилов, той ми посочи един паралел. Това е избора на апостол на Иеромонах Гервасий от Света гора, обаче този ръкопис е датиран в началото на 14-то столетие и ако това е така, то ние следва да се замислим много сериозно как точно протичат процесите на консолидиране и на изработване на този модел, който в крайна сметка за първи път в историята на книжното писмо, поне в рамките на българската държава, ни дава идея за това как изглежда едно, да го наречем, условно канонизирано писмо, т.е. един тип писмо, който е превърнат в модел, в, да не кажа задължителен елемент, но поне препоръчителен модел, следван от група писачи с различна степен на изпълнение на елементите и той се е схващал като такъв и разпространявал и прилагал към различни по тип ръкописи. Самият факт, че с този тип писмо виждаме изписани Евангелия, апостоли, извън богослужебни книги, каквато е Манасиевата летопис, монашески сборници, лествица, това говори вече, че тук като че ли по-важна е била поръчката, т.е. за кого са тези ръкописи, а не толкова съдържанието, защото няма припокриване между функция и изпълнение. Всичките ръкописи повече са елегантни, с украса, с много така стилно изработени, както виждате. И това ни дава основание, поне на мен ми се струва, че тук за първи път би трябвало да говорим наистина за една писаческа школа, която е представена с тези ръкописи и че нашите усилия в рамките на проекта дори би трябвало да се насочат на там да изведем още по-точно някакви обективни параметри, по които да я идентифицираме и от тук нататък да можем да атрибуираме към нея с по-голяма степен на сигурност и други ръкописи.
така както да речем в Гърция, в византийската традиция, в византийската палеография, писмото тип Нил от Русано, писмото тип Одегон, говори достатъчно, за да може човек да разбере за какво точно става дума, така че и писмото тип Лаврентий бихме могли да се надяваме и да си пожелаем да се превърне в една такава емблема на Търновската книжнина от първата половина до някъде, може би, до третата четвърт на 14-то столетие. Това вече ще бъде задача за по-нататъчни изследвания. Но, колеги, тук тенденциите, които наблюдаваме и тази тясна вързаност на кирилицата с гръцкото писмо изкристализират наистина през 14-то столетие с Поп-Герасимовото писмо, което, разбира се, е така най-добре изследвано, най-добре представено в работата на Елена Коцева. Но когато човек разгледа ръкописите, писани с този тип писмо, т.е. не, както аз съм направила тук една представителна извадка, можете да видите, че и то има някаква своя еволюция. Това е един от ранните образци, синодалния препис на хрониката на Константин Манаси, която не е илюстрирана, от 1344-45 година, според приписката на Поп Филип. Знаете, сборника е наречен Поп Филипов, но основният писач е това, този, който пише с Поп Герасимово писмо и чието име ние не знаем. Поп Герасим добавяш няколко листа, изписани с уставно писмо, и оставя приписката, която ни ориентира в датировката. Но все пак това е ранен образец на този тип писмо. И тук вече можем да видим идеята, колко то е близо вече до идеята и за полуустав, че дори на момента и за скорописно писмо. И колко елегантно е замислено като идея да стои в ръкописа. Знаете и за тази хипотеза многократно изказвана, че Поп Герасимовото писмо е използвано най-напред за новите преводи. Доколко това е така, можем да съдим само когато съберем, огледаме и наистина анализираме повече ръкописи, но действително преводни текстове основно са писани с този тип писмо, което вероятно е стилизирано в някой от манастирите с скриптории, знаете ли в Търново или в Света гора, но за сега повече от това аз не бих се наела да кажа, защото то много бързо това писмо променя облика си. Тук виждате и украсата, и писмото на Манаси, на преписа на Манасиевата хроника се отличават с така много елегантност, много добре обработено писмо, което става ту по-едро, както и в Евтимиевия служебник, който също добре познат ръкопис. Ту в различни модули, това е един сборник от сбирката на Академия на науките в Петербург, от последния опис на Алексей Сергеев, който излезе наскоро, в един сборник с, виждате, няколко различни вида Поп Герасимово писмо все, а в албума на професор Елисавета Мусакова има дори едно евангелие, което тя доста сполучливо, според мен, определя като пред Поп Герасимово, като един по-ранен вариант на този тип гретизиращо писмо. И тук, разбира се, не мога да не цитирам и професор Климентина Иванова с нейните наблюдения над византийско-славянските връзки през 14 век, която много сполучливо, според мен, свързва идеята и желанието на търновските книжовници и под влияние на исихазма да дори визуално да приличат, да доближат своите ръкописи до гръцките. И може би Поп Герасимовото писмо е един такъв опит. Но според мен това е един опит, който окончателно отваря пътищата вече и за появата на полууставните почерци, на полууставните ръкописи, както виждаме тук в известната и добре позната на всички Търновска библия, служебник и монашеските сборници. Тоест, в манастирите, там където се преписват ръкописи и за индивидуално четене, все по-като че ли лесно
ще бъде от тук нататък да се пише с един тип писмо, който позволява по-голяма свобода и който позволява и по-голяма индивидуалност на почерка. От дволинейната схема на устава ще се премине окончателно към четирилинейната схема на полуустава и колкото и за нас тези термини да са не винаги достатъчно ясни и не винаги да са достатъчно еднозначни, след това, което показах и това, което имам като наблюдение, смея да кажа, че за средновековният книжовник, извинете, е като че ли важен образеца, който той следва и поръчителя на ръкописа, т.е. мястото, където ще битува създадената от него книга при определянето на типа писмо. Защото дали е толкова близки варианти на полуустав и на устав, понякога наблюдаваме, че трудно ги разграничаваме до такава степен, че в един опис са определени по един начин, в други публикации по друг начин, което само идва да ни покаже, че за книжовника тогава е била важна поръчката, съдържанието, разбира се, и мястото, където ще функционира, където ще битува книгата. Монашеските сборници дават най-така голяма представа и за свободата, с която свободата в кавички в рамките на съществуващата традиция. Ето един патерик от Хилендар, ето тук е един алфавит, лествица и те като че ли са тази основа, която ще създаде и ще стилизира полуустава на 15-то столетие. Сега ще се върна отново на този ръкопис от сбирката на Националния исторически музей, този Апостол, защото той поставя и илюстрира редица моменти от това, което казах до тук. Това е един ръкопис с Дуаров Двоюсов правопис, с сравнително правилна употреба на носовите, на двете носовки, съвсем така в традицията, който, подобно на търновските ръкописи, в началото на текста има тази задължителна формула «Господи, поспеши и направи». Великолепна украса във всичките му части. Това е началото на изборния апостол, това е синаксара, т.е. паметите. Виждате отново характерната за търновските ръкописи украса. Но при цялата тази изисканост, при целият този стремеж към добър облик на ръкописа, на моменти той прави впечатление също така и на много бърза изработка. Може да видите тук при смяната на мастилата как се променя облика, при смяна на пера, а вероятно и при смяна на писач. И тук виждаме маниеризъм и използване на такива похвати, които да разнообразят писмото. Погледнете лигатурното изписване, удължените хасти на буквите, включително на капа, на К, която почти като капа, за с тези описания. И приписката, на която искам да обърна внимание, вижда ли се добре, защото при мен се вижда, но бих искала просто да я прочета, за да премина после към приписките, които останаха като тема от предната лекция. Тук писачът е написал: «Увим не, Теодор, в неделя писах, там и мела пада и покри очи». Тоест писачът се изповядва за това, че е писал в неделя, когато не трябва да се работи в Господния ден и черна мъгла му е покрила очите. Обърнете внимание на уставното писмо и на този почти скорописен почерк, който се оплаква от от нарушението на нормите. И ето тук отново един пример за това в един ръкопис как се съчетава два, тук направо можем да говорим за две ръце, макар че няма разлики в правописа, за силно влияние на гръцкото писмо, тук направо на гръцки си пише отделните глави, и гръцката приписка, която буквално ни казва, че тук е края на послание до Колосяните, написал го е, до тук е писал монаха Тихик, амин, ето цялата приписка и оттам нататък явно ще продължава някой друг или ще превежда друг, защото
Това е делото на този писач и преводач. Другия ръкопис, който по същия начин е интересен с приписките, които представя, това е сборника Панегирика от Националния исторически музей, писан от многогрешния Теодор, който в духа на съвсем стандартен е текстът на тази приписка. Той не смее да се нарече дори ерей, но моли да се простят грешките му. Но този писач е всъщност и редактор и съставител на сборника, защото в крайна сметка на последната страница той ни съобщава, че му е бил развален на скъсан извода, от който е преписвал, текста, който е отгоре, похвално слово за пророк Илия от Свети Климент Охридски, го е намерил в друг извод и го преписах. Простете, братя, и не кълнете. Давам тези примери в подкрепа именно на размислите, които споделих с вас по повод и на това, кое мотивира и кое кара книжовника да прави своите избори, макар че не смея да кажа, че ще дам окончателен отговор на този въпрос. Просто давам различни примери, в които виждаме и различен подход към работата с един ръкопис. Във всеки случай, като обобщение на това, което казах до тук, 14 век ни дава като че ли най-добра база за работа, за сравнение и за някакви статистически обобщения, защото имаме сравнително голямо количество запазени ръкописи, сравнително голямо количество ръкописи, чието произход знаем, т.е. къде са написани, кой ги е писал, и датирани ръкописи. И това могат да бъдат едни основни, базисни моменти, около които да се продължи работата по идентифициране и търсене на писачите на неизвестните сборници. Като разбира се, тук възникват няколко серия от въпроси. Когато ние говорим за ръкописите, писани с уставно писмо, ние ги идентифицираме, ако имаме приписка на книжовника. Но ние не знаем този книжовник дали не е писал и нещо друго в, да речем, Споп Герасимово, или не е следвал образец на типа Лавренти или някакъв друг, който не е стигнал до нас. Тоест, ние можем ли да смятаме, че методиката ни, писач, начин на писане, идентификация е единствено възможната, или наистина бихме могли да търсим и някакви други по-комплексни методи за атрибуция, макар че това е наистина въпрос на изследване. После, един е моментът, когато се идентифицират отделни части на ръкопис, както това често ни се случва, включително и с този панегирик. В него има липса от 6 листа, които професор Климентина Иванова открива в сбирката на Григорович, и те съвсем точно попълват липси от словата на Григорий Богослов. Преди време имах възможност да работя с един фрагмент от центъра Дуйчев, който се оказа част от един по-голям фрагмент в Националния литературен музей. Това беше препис от слова на Ава Доротей. Третата част се оказа публикувана от професор Торилов в Тверския музей. Но тогава идентификацията е нещо различно, защото частите от един сборник имат много повече показатели, които позволяват сигурна идентификация. Същия този писач, колегата Ирена Шпадиер, го определя като монахът Марко и също съобщава за негови ръкописи. Когато обаче търсим неизвестния писач и когато трябва да се поставяме между известните, дали не трябва да се примирим с мисълта, че много от тях ще си останат анонимни, защото просто имената им не ги знаем. И в този смисъл смятам, че има шанс с работата по проекта, ако не друго, поне да се систематизират в един съвременен модел известните ръкописи, да се потърси един по-съвременен прочит на връзката между кирилското писмо и гръцкото писмо, която несъмнено съществува, колеги, и която винаги е била в съзнанието на писачите. Те, освен че са били билингва, т.е. знаели са гръцки, на какво ниво е друг въпрос, но са знаели.
И те са били в много случаи диграфи, и това не може да не окаже влияние при начина на оформяне на ръкописа и при избора на образците, които да се следват. И затова аз си позволих в това кратко изложение, което е далеч от идеята да изчерпа всички проблеми, да обърна вашето внимание именно на този аспект, на този подход към въпроса. Доколко и как можем и трябва да търсим тази връзка между двата типа книжовна продукция, несъмнено тя съществува, и как резултатите, до които постигнем, след това да ни помагат в идентифицирането на неизвестните книжовници. Така че, ако нещо съм пропуснала, и аз ще кажа, не клените, братя, простете, и разбира се, съм готова да отговарям и на въпроси. Благодаря ви за вниманието. Много благодаря на професор Велинова за изключително интересната лекция, за много добрата систематизация и интересния поглед върху материала. За мен лично, като човек не е изкушен толкова много в почерците, важното в случая беше, че тя много добре показа колко много е постигнато в славистиката за 14 век и колко още повече предстои да бъде направено, и че пред проекта и пред изследователите, включени в него, има много интересни перспективи. Давам думата сега на всички, които искат да зададат въпроси, да допълнят, да се изкажат. Имайте предвид, че на всички микрофоните ви са изключени, така че който иска да вземе думата, трябва първо да си включи телефона. Вася, ако искаш си... Да, това искам да направя и аз да затворя, за да можем да... Може да се виждат хората. А, така, сега да. Стана добре. Има ли някои въпроси, коментари, изказвания? Ами, може ли аз, понеже... Разбира се, разбира се. Да. Нина, да, всички на Гагова. Кажат. Първо искам да питам Вася, откъде беше този ръкопис, този апостол с приписката на гръцки език? На от сбирката на Националния исторически музей. Значи в първия том на описа ние сме го публикували. Един момент, че при мен е тъм, но искам да подбойна на игрите. Има ли го в първия том или... Не, беше ми по-удобно да... Да чета на тъмно, сега вече е светло и се виждаме. Ръкописът е от сбирката на Националния исторически музей. Хартиен, изборен апостол. За жалост, при реставрацията има там били направени, но това не е толкова фатално. А има много... Моля? Има ли го в първия том? В първия том е описан, да. Цялата сбирка на ним, както знаете, е дигитализирана и е на разположение в фазографската стая, така че който има интерес... би могъл, ръкописа заслужава специално внимание, според мене. А кой номер е? Номер 6. Номер 6. Да, преинтересен ръкопис, действително, това е много... Значи, той може би трябва да се види и като съдържание, като редакция на преводите. Още в него има доста материал за работа. Особено с тази украсата, която е малко и към сръбско отива, но... Да, но има... Доста са въпросителните. Една заставка, която беше точно от Лаврентиевия тип. Да, тази, която е към Синаксара, да, тя отива към Лаврентиевия, но предната отива вече в 15 век прави моста, когато той е балканския. Но писмото, това е един много едър устав, обаче в същото време, виждате, той си играе с гръцкото, дори на гръцки пише, дори ти казва докъде е писал и превеждал. Да, това е преинтересно. Интересно е. Аз в отговор на това, с което миналия път свършихме, подготвих специално тези кадри, когато ти попита за приписките, дали са писани със същия тип писмо,
виждаш, че на Тертеровото евангелие не е така. Тук не мога да кажа, защото това са такива служебни приписки в полетата, но да речеме при Лаврентий в сборника един и същи почерка, в този панигирика един и същи, така че аз не мога да кажа да има по-старите някаква строга закономерност. На мен ми се струва, че има такива 13 век сръбски, примерно, знам няколко такива, които приписката, даже не можеш да разбереш, че е приписка. Да. Право на някои места е с обема, така, с същата ширина на полето. И... Има, сръбските са си подредени, те са други. Аз не знам, познавате ли, аз го бях приготвила, но много времето напредна. Има един много интересен ръкопис, изборно евангелие за апостол, 14 век, пергамент в историческия музей, националния исторически. Страхотна украса, която един късен реплика на той късния блютен блат, обаче си е сръбски, поне така по правопис, по първо гледане. Аз не съм работила с него. Аз специално искам да кажа, че приветствам изключително много този подход. Най-после доживяхме да чуем такова, да се гледа на българската ръкописна традиция през призмата на диглосията и диграфията. Аз мисля, че добре и на репертуара да се погледне от тая гледна точка, защото доста по-различна картина може би ще се получи. Това е прекрасно и съм сигурна, че ще даде много интересни резултати. Явно, че в 14 век другото, което ми направи впечатление и от твоя доклад, пак ще трябва да се върнем към въпроса за тия сръбски ръкописи, които изглеждат като български обратно. Да. И там обаче ще трябва да се намеси проблема за правописа. Дали наистина тоя рашки правопис не е някакъв търновски вариант на някакъв търновски правопис, както твърди Иван Добрев. Много са... Или пък, както ти намекна, може би, във връзка с кръга на Лаврентиевия, защото там има определено цяла група сръбски ръкописи, които са с такава украса. И едно евангелие има хилендарско, май беше... Хилендарско, което е украста му едно към едно с Лаврентиевия сборник и с това евангелие граф, което е. Това да не би да става дума и тук за някакви кописти или автори на украси, художници, които да са били пътуващи и за някакво средище, което това също е възможно. Уръчки от различни места. Много, това са много интересни въпроси. Като се събере материала, кой знае какво ще излезе. Сигурно нещо много интересно ще излезе. Ми ще излезе, защото в една от приписките, които днес прехвърлях последно, реших, че няма да я включа, писам, че тук говорим от една страна за писачи-професионалисти, защото това изпълнение на писмото, особено в уставните, представителните кодекси и украсата, това не може да бъде човек лаик. Да, там където са красиви, ясно, че това са професионалисти. Обаче, са професионалисти. Ги показа с двата почерка и то грецизиране. Да, монашеските са доста по-свободни. Да. Бая разкривени. Аз тук за тия грацизираните почерки си мисля, че може би тия по... Явно има някаква хронологична рамка на тия почерки. Има вероятно и някакъв локалитет, с който са свързани, който най-вероятно е търновски. Но, както каза ти, може и да е атонски, не се знае. Но така ми се струва, че тия по-красивите от тях, нали, които са наистина, се вижда, че е професионалист човека. Може би той е грецизиран по устав е индикация за някаква социална принадлежност по-висока и за някакво образование, което, както казва Константин Костенечки, че било в търновските страни, се практикувало да се обучават на двата езика едновременно да пишат. Но пък при тия като тия монашеските, нали,
Явно, че по-голямата част са преводачи. Обаче има и някакви, може би те подражават просто на по-хубавите дребни. Възможно е. Освен това, нали, имаше идеята, че поп Герасимовото писмо идва като писмо за нови преводи, един вид като чернова. И след това да ги приписваш на чисто. А има и такива. То имаме такива ръкописи. Защото точно тия са се на преводачи. Да. Все са първи преводи. Те са на преводачи. Има доста автографи. Тя Климентина в Погодиновия опис е посочена. Да. С поп Герасимово и автограф на преводача съвсем определено. Това е много също интересна, много интересна тема. Може би е свързано пак, аз непрекъснато си мисля за някакви социокултурни измерения на темата. Може би е свързано и с това, че в този период, понеже се появят и в манастири такива почерци, даже и хубави, не само лоши. Има такива в български ръкописи в Хилендарската сбирка. Но, съжаление, не са публикувани картинки от тях. Може би на това се дължи, че в този период, когато навлиза и Сихазма, той най-напред навлиза в титурските манастири. Нали, във всички жития знаеме сведенията, че те са привличали в тия манастири лица от знатен происход, близки до царя и така нататък. Може би по начало 14 век има и сръбски сведения такива, че лица от аристокрацията приемат монашество. Там по край турското нашествие, по край чумната епидемия остават сами, нали, семействата, примерно всички да, да. Нали? И той се оттегля, става монах. Има такъв един Антони, старец Антони в Свети Павел в Хилендар, който е документиран, нали, че е такъв аристократ. И той се занимава с преводи, например. Нали, почерка неговия не го знам как изглежда, не е идентифициран, но може би такива почерци се появяват повече и поради това, че лица, които... Аристокрацията е ясно, че са говорили добър гръцки и са четяли на гръцки. Сигурно са и пишали на гръцки, няма как. Така че това сигурно оказва някакво влияние. Най-вероятно, но на мен ми се струва, че най-доброто, което бихме могли да направим в рамките на проекта, да съберем всичко, което знаем за ръкописите на едно място. И когато ги има нещата, веднъж тя систематизацията сама ще излезе. Дали ще е по този признак, дали ще продължим така, както Елена Коцева ги систематизира. Но ние трябва да имаме първо целия масив от ръкописи, за да извадим някаква адекватна информация. Аз също харесвам социокултурния подход и много обичам да си изграждаме контексти, в които да битуват нещата, само че ми се струва, когато се работи с ръкописа като предмет, с почерка, с, ако щете, с хартиите, с водните знаци. Значи, това изисква най-напред една много продължителна, буквално черна работа, в която да ги събереш, да ги подредиш и тогава връзките и закономерностите сами излизат. Така е, верно е. Сами си излизат, защото по описи, когато се работи с отделна сбирка или с отделен ръкопис, ти си фокусиран върху едно. Сега, докато се готвех за тази лекция, на колко места попаднах, в които този ръкопис, част от този, от този, толкова много допълнителни идентификации са направени, че когато ние ги отразим, ние ще получим нова картина. Аз не случайно дадох и този пример за Песнивеца и това Евангелие от Петербург, защото удивително си приличат наистина. Виждаме, че има някакви традиции, някакви модели, които се следват, но за жалост, колеги, ние разполагаме с не знам каква част малка от пъзела и се опитваме да го наредим целия. И това е много, много трудно и рисково. На твоя втори въпрос, дали ще останат за Моля, не разбирам. Със сигурност ще останат. Сигурна съм. Просто по-добре да останат неидентифицирани, отколкото погрешно атрибуирани. Това е със сигурност. И точно това ще бъде вид на дали да се систематизира и всичко да се компютърно така да се обработи като база данни, за да се види какво ще излезе.
Много. Да, тогава вече това е следващия етап. Когато ги съберем, подредим, вече дай Боже да имаме сили за наистина една сериозна обработка. Един въпрос в чата. Да? Гледай, в чата има един въпрос. А, да, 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 момент. Как можем да обясним забавеното писмо в старобългарската жнина? И не са ли ръкописите от 14 век анахронизъм, ако ги разгледаме в контекста на развитие на латинската и гръцката писменост? Въпросът е от Стефан Пеев. Сега аз първо дано не съм разбрана криво никак. В българската книжнина за минускулно писмо няма как да говорим. Кирилското писмо отговаря на това, което се нарича унциал, и то през цялото средновековие запазва своя унциален характер. Много малко, поне за България говоря, защото за Русия и за Сърбия нещата са различни, много малко можем да намерим и да покажем образци дори на курсивно писмо в ранните векове. Божидар Райков в статията, която спомена, говори за грамотите, където писмото е канцеларско, но то и това не е последователно. Значи, колеги, ние трябва да си даваме сметка, че кирилското писмо си е уставно писмо и такова си остава през цялото средновековие. Значи, за минускула аз не бих се наела да говоря, освен в късната традиция, когато се появяват всякакви, и те не са минускулни, те са бързописни почерци. Защо? Когато погледнете гръцката и латинската палеография, колеги, гръцкия унциал има една форма на буквите, минускула има съвършено друга форма на буквите. Това важи и за латинското писмо. Кирилската азбука не се променя. Уставна или полууставна, К, П, Р се пишат по един и същи начин. И трябва да сме много внимателни, не можем механично да пренасяме едни термини, едни постановки от тези традиции към славянската. Още повече, че славянската азбука възниква много по-късно и от гръцката, и от латинската. И като такава тя няма тези натрупвания, които имат тези писмени традиции. Затова за мен е важно, че можем да говорим нещичко около кръга на Лавренти за канонизирано писмо. Ние за първи път можем да наблюдаваме такова явление. Ми трябва време и натрупване за тия неща. Защото минускула какво е? Канцеларското писмо го стилизират и канонизират като литургично в край на краищата. Какво са видовете минускула? Вървим по различни, паралелно вървим, но се развиваме в различни условия и в никакъв случай не бих ги нарекла анахронизъм. Те са за мен един логичен завършек на развитието от предходните столетия. 14 век с времето на управлението на Иван Александър е втория голям връх в нашата книжнина, когато владетелят трябва да се легитимира с най-представителното, ако щете, най-парадното, което може да покаже, а това е именно уставната кирилица. Той в гръцката традиция го има това нещо, когато 14 век почерци имитират, да речем, 12 век съзнателно архаизират. Това са едни процеси, които се наблюдават и които просто искат друго обяснение. Благодаря. Други някакви въпроси, коментари имате ли, колеги? Ако никой друг не иска, аз бих направила малък коментар на тази наша много интересна тема и много благодаря на вас за това чудесно представяне. Моята бележка не е пряко свързана с това, за което стана дума току-що, но има общо с характера на нещата, с които ние ще се сблъскаме в този проект. И повод да го кажа отново, това не е също нищо неизвестно и непонятно за нас, но точно вчера гледах един от зографските ръкописи и там, търсейки ръце, колко ръце е, това е като игра, колко ръце ще открия в този ръкопис, и на едно място има толкова учебиен преход от едно хубаво полууставно писмо в бързопис,
който на другата страница преминава в поп Герасимово писмо, подозирам, че е същата ръка, но не съм 100% сигурна. И такива ръкописи от 14 век, особено с този вид полууставни, колкото и да е лоша нашата терминология, ние ще имаме голям проблем според мен и всъщност това ще бъде една от най-интересните работи в този проект. Защото това е абсолютно вярно, тези писачи са, това се знае и за по-ранните епохи, разбира се, те са били тренирани да пишат в различни стилове, но 14 век ми се струва особено интересна, но и много трудна област, в която ние сега ще навлезем. Но това ние непременно трябва да го имаме предвид и го казвам също и във връзка с това, което Вася каза, колко писачи ще останат анонимни. Да, сигурно ще останат анонимни писачи и много трудно ще можем да направим това идентифициране. Тук вече навлизаме в полето на почерците, на личните почерци. Как ние ще можем да удостоверим, че едно поп Герасимово писмо и един търновски литургичен устав са дело на една ръка, например? Благодаря за коментара. Георги Пърпулов иска да каже нещо. Благодаря ви за интересния доклад. Ако може само две бележки да вметна, възможно ли е, питам се, може и да бъркам, разбира се, Апостола от Националния исторически музей, който ни показахте, да се състои от две разновременни части, от които само едната да е от 14 века, другата да е от много по-късно време. Това, разбира се, трябва да се провери на място по поводните знаци на хартията. Мога веднага да ви кажа. Проверено е по водни знаци на хартията, защото правството е доста разнородно, но един и същи е водния знак и той отива към тази датировка. Няма разлика в хартията. Да, да, да. Един и втория почерк, който показахте, е много необичайен съм, 14 век. Той целият ръкопис, там е същото, което каза и професор Мусакова, само че в уставния. По средата на листа се сменя понякога и големината на буквите, да, дебелината, да, на перото, но това може и да е един писач, това не е задължително. Да. Но на места наистина личи като двама писачи. Да. И друго нещо относно поп Герасимово, тъй нареченото поп Герасимово, да, писмо. Да. Герасимово писмо. Там несъмнено има връзка с гръцките почерци, още Щепки не отбелязал това на времето отдавна, но вероятно влиянието не е толкова от Александрийския майускул или устав, колкото от одигонския тип, одигонския стил почерци, които вие споменахте. Това писмо не е изключително българско. Киприановата лествица, например, е писана в Цариград, както знаете. Гаврил Урик също пише част от ръкописите си с този почерк, така че там има със сигурност гръцко влияние, но вероятно от съвременните гръцки почерци, от 14 и началото на 15 век. Така ми се струва. Да. И това също е посока, в която да се мисли, но какво да ви кажа, Одигон, писмото, то си има и то своя собствена история и би трябвало доста така да се подходи. Наистина идеята е добра, но това е тепърва предстои. Благодаря отново. Само отново една забележка, извинете много, във връзка с това, което Георги току-що каза, защото аз преди 15 минути си казвах, абе това Александрийско писмо, което Елена Коцева определи преди толкова години, всъщност кое точно е. И на мен ми допада много това, тази интерпретация, че по-скоро връзката би трябвало да е по-съвременна. Наистина, мисля, че заслужава внимание тази бележка, така че Георги, благодаря. Да, да, определено. Да, други въпроси, коментари има ли? Бъдете смели, защото ако няма, срещата ни ще приключи и после някой може да съжалява, че не се е изявил с въпрос или мнение. Май няма. В такъв случай не ми остава нищо друго, освен още веднъж да благодаря на професор Велинова за изключително интересния доклад и на, разбира се, на всички, които проявяват интерес, надявам се и в бъдеще ще проявяват към проекта на Кирило-Методиевския център. Следващата лекция ще бъде точно след един месец.
на 18 март и ще бъде изнесена следващата лекция от Милена Давидович. Така че се надяваме също така на голямо участие и голям интерес. Благодаря ви за вниманието. И аз благодаря на колегите за търпението да изслушат този масив информация.